Защото в момента цялата ни образователна система е в колапс. Тя много отдавна дълбае дъното. Ние имаме 75 000 деца, които трябваше сега да са на матура и от тях родени преди там 15-18 години, обаче на матура отиват само 50 000 и останалите 25 000 деца, Андро, ги няма. И никой няма никаква идея дали тези деца са в чужбина, дали са отпаднали от системата на образованието, защо са отпаднали. 25 000 деца изчезват и никой не знае къде са. Държавата с Иван Христанов. Здравейте, приятели на Държавата с Иван Христанов. Миналата седмица беше разтърсена на политическия небосклон, както от протести, така и от поредния огромен скандал с уж предприемача, уж бизнесмена Ковачки и неговото купуване на квоти, игра за стотици милиони лева в българската енергетика и призиви: давайте хора за листи. Това беше прочетено в едно от писмата, изпратени към директорите на неговите предприятия. Какво означава това за България? Говорим днес. Здравей, Андро. Човек, седим с Пеевски, в Санон Пеевски, без бъжик. Това не е сън, това е кошмар. Да, и направо, виж, съм го запомнил, че това е абсурдна история. И сме някакви такива близки приятели вече. В смисъл, това става много гадно. И той човека, нали, защото той ме разбрал, че съм бил много дълго време, години вегетарианец, веган. И такъв ме разпитва: дай сега кажи как да се храня, да отслабвам, искам да отслабвам. И такива, нали, аз сега на фитнес ще ходим, ще трябва да... И през това време гризаме някакви марули и моркови. Брутален съм. И явно сме си много близки и му разправям, нали, ще стане работата, постоянство, трябва дисциплина, ще отслабнеш, ще се влезеш в форма. И както седиме, и аз обаче нещо го питам от рода на: абе, ти така и така си взел цялата власт, нали, за всичко вече, ти управляваш държавата, от тебе зависи всичко, ти си най-големия шеф тук, стана краля. И такъв го питам: абе, добре, ти сега като имаш цялата власт, ще направиш нещо тази държава да отлепи, така да тръгне с, нали, скорост силна, да стане богата, силна държава. И той както такъв седи и ме гледа и такъв с някакво супер голямо пренажение ми вика: ти нормален ли си, бе? И така свърши. Това е като виц. Това е като виц. Да, като виц, наистина. Обаче е истински сън. И ти сега като говориш за Ковачки, те имат ли някаква връзка? Ковачки има ли връзка с политическите играчи? Или си е чисто и просто бизнесмен, който няма значение кой е на власт, кои са сини, червени, оранжеви, жълти? Защото Ковачки го има от 30 години. Сега, то са два елемента. Първият елемент е, че Ковачки без Пеевски и Борисов е абсолютно невъзможен. Както и Таки. Ма нали е бил преди Пеевски? Както и Ями. Ковачки. Не. Значи, той кога се появява? Това да те е имало и да си ключовия фактор са различни животни. Това, което изкараха колегите от антикорупционния фонд и, нали, съвета ми е всеки да види двете видеа, документите, изобщо разкритията. Те говорят много сами по себе си. Това, за да може да се случи в България, е възможно само в средата на завладяната държава, създадена от Борисов и Пеевски и с разрешението на Борисов и Пеевски, и обръщам внимание, и с облагодетелстването на Борисов и Пеевски. Защото ние говорим за измами с въглеродни квоти. Ние говорим за тецове, които назначават общински съветници навсякъде, където той притежава тецове и мини. Ние говорим за връзки с Таки. Говорим за внос на отпадък,
който се води, че е годен за изгаряне, но в същото време ние много добре знаем, гледайки, нали, и пушека от неговите тецове. Помним и скандал от 22 година, който вдигна Борислав Сандов, тогава министър на екологията, за един от неговите тецове, долу в Стара Загора, за това, че дори измервателната станция така е сложена, че изобщо да не измерва за какво става въпрос, и пушка вместо да излиза през комина, той излизаше отстрани на завода, практически обгазявайки не само околните пространства, но и хората. Аз имам данни от земеделци. Запалени коли и къщи, защото са отказвали да му продават слама, която му е трябвала, за да може да твърди, че гори екологично гориво и съответно да трябва да купува по-малко въглеродни квоти. С други думи, ако някой ми каже, че цялото това нещо, преводите, още едно нещо да кажа, преводите към Дубай. Колегите изкараха и регулярни преводи към Дубай. В Дубай, където знаем, че живееше Пеевски, докато се укриваше да не го причукат. Помните го този период. И където и до ден днешен, между другото там по данни на разследващите журналисти, живеят двете му бивши жени с двете му деца в някакви, между другото, много мизерни апартаментчета. Много маломерни. Казва се, че той човек е скрънц и дори не си осигурява собствените деца като хората. Но отделно от това там живее и Таки. Така че, пак казвам, Ковачки в този си вид и мащаб е абсолютно невъзможен, ако не се отчита на Борисов и Пеевски, ако не разчита на Борисов и Пеевски и ако не е продукт на чадъра от Борисов и Пеевски. Това е едната страна, защото ти задаваш въпрос, той има ли връзка с партии? Да, има. Другото, което нали аз мога да кажа, началните дни на Продължаваме промяната. Няколко души работихме по изграждане на национални структури. Още тогава. Асен Василев после ги унищожи, почнаха да правят някакви други неща, които са... Айде да не говорим за това, но тогава работихме много сериозно, много хора. Изключително сериозно. И по едно време двама души, които се представиха като хора на Ковачки, дойдоха да правят сделки. Ние ще ви дадем 20 000 гласа. Вие ни дайте места в листите. Отговора беше, ако вие искате да подкрепите гласуване за нас, ние не можем да ви спрем. Ние нямаме нито ДАНС, нито МВР, нищо нямаме. Нали, как се вика, ваше решение какво ще правите. Но гласове, извинявам се, но места в листите няма да получите. Това беше абсолютно категорично. После обаче виждах как той си прилива гласовете в други партии. Същите тези хора отиваха и пренасиха гласове към Стефан Янев, към ИТН. И ти ги виждаш, защото те са обособени в региони и се движат като група тези гласове. Но интересното кое беше, че посланниците на Таки, когато ме заплашиха първия път, още на 6 януари 22 година, когато стана ясно, вътрешно, за обществото нищо не беше известно все още, но когато вътрешно аз изисках всички документи, свързани с работата на БАПК, на капитан Андреев, фитосанитарния контрол, лабораторния контрол, животинския контрол, геола, когато изисках всичко, отделно от това и инсинераторите, заради които уволниха Генка Шекерова отново. Когато поисках цялото това нещо на 5 януари, колко е 10 дни след като бях назначен за заместник министър, през тези двама същите души дойде посланието. С теб война ли ще има, или ще мир, или ще има мир,
пита най-големия бос. И аз си задавам въпроса, защо едни и същи двама души, които искаха да направят сделка за гласовете, те твърдят, на Ковачки, са и същите двама души, които предават съобщението от Таки. Много интересно. Значи не само политически обвързаности, ами и с подземния свят, т.е. с мафия, с организирана престъпни групировки. Сега Ковачки може да реши да ме съди си. Нали? Винаги. Скъсаха си да ни съдят. Може сега да каже, ама той има клевети. Не, аз казвам, че има нещо конкретно. Тези двама души, дали са били негови души, те дойдоха и се представиха, като ние сме хората на Ковачки. Това бяха техните изявления. Не сме им проследявали родословното дърво или договори за работа. Но това бяха техните заявки. И ние виждахме после как се движат гласовете. Добре, то понеже сега говорим за Ковачки, понеже от антикорупционния фонд направиха това разследване, този документален филм. Ти можеш ли накратко да обобщиш и двете части за Чичко Тревичко? Какво се разказва в този документален филм? На много кратко. Примерно за хората, които нямат време да го гледат или им е минал през фида без да се обърнали внимание, да обобщиш, да го преразкажеш какво се случва в това разследване един вид. Сега съм поканил Ники Стайков, който води това разследване. Надявам се да могат да откликнат на поканата. Поканих и Александър Николов, който 22 година беше министър на енергетиката и после публично се дистанцира както от ИТН, така и от ПП. Надявам се те да могат да хвърлят подробна светлина. Това, което можем да кажем, е, че чрез десетки дружества в Кипър, в Англия, по целия свят, се оказва, че в България са контролирани огромни сектори от енергетиката, особено класическата енергетика, въглища и газ, включително мини. Всички тези дружества всъщност са на Ковачки. Той назначава не изпълнителни директори или представители на тези фирми в България, а роби. Защото той ги кара да подпишат запис на заповед, което означава, че ако те тръгнат да бягат от него, да разкриват нещо и така нататък, той предявява записа на заповед за милиони лева и направо им унищожава живота. И тези роби са назначени от него, за да могат хем да вършат работата му, хем да мълчат. Каква се оказва работата? Въглеродните квоти, измами, балансиращи мощности, продажба на енергията на удобни цени, заплахи. Човека, който разкрива данните, директно казва: заплашваха ме, причакваха ме хора пред къщи, за да ме спрят да говоря. Така че няма очертанията на нормален бизнес. По-скоро има очертанията на империя, която е създадена да източва българската енергетика и парите да потъват в джобовете на конкретни политически и икономически олигарси. Пак казвам, както и да го въртим и да го сучим, Ковачки без Борисов и Пеевски е напълно невъзможен. Както и всеки друг мошенник в България. Таки, Ами, Барети и така нататък. Това защото има регулатори като КЗК, които би трябвало да следят за картелните структури, формулирования, и те са под прякото назначение на изпълнителната власт. Да, но този, който проговори, той е бил експерт в КЕВР, преди Ковачки да го вземе за изпълнителен директор на газовите си дружества. Тоест,
ние тук виждаме директен конфликт на интереси. Той е бил там, после отива при него. Най-вероятно, нали, е имало някакъв процес на захлебване и преди това, но е ясно, че Комисията за защита на конкуренцията на потребителите, както и КЕВР, Комисията за енергийно и водно регулиране, те са много отдавна са подчинени на олигархичните интереси. И нали, тук трябва да кажем нещо много ясно. Някой трябва да плати масраф. За всяко преводче от 500 000 евро или колкото да бяха там, което заминава за Дубай. Не знаем дали има връзка с Пеевски или Таки. Нали, но това са двамата българи, дето живееха там. За всяко преводче от 500 000 евро или 50 000 евро, или колкото и да са, някой трябва да плати от джоба си. Когато говорим за енергетика, ние говорим за бизнес потребители и домакинство. Тези ние плащаме за това нещо. Което означава, че ако ние спрем течовете, когато спрем течовете в енергетиката, цялата българска индустрия ще стане много по-конкурентно способна. Защото в момента тя се източва през енергетиката. Отделно от това и на домакинствата, вместо постоянно да им скачат сметките им ще се задържат и дори трябва да падат. И всеки път, когато КЕВР излезе и каже, преди 2 седмици имаше интервю на шефа на КЕВР, който излезе и каза, ние трябва да очакваме едно нормално поскъпване от 3% от следващия месец. Оказва се, Андро, че това поскъпване директно можем да го наречем данък Борисов Пеевски ковачки. Това е. Плащаме им масрафа. Плащаме масрафа. Копаеме дъното, копаеме дупки в бездънната яма, се очертава. Като те слушам пак, институциите сигурно пак нищо няма да направят. Елфите пускат днес, дори от преди 1 час, нови разкрития, нова гигабайт с информация и не знам прокуратурата какво прави, изпили. Ние ще ги задействаме ли? В смисъл, партия Единение ще подаде ли сигнал? Ако те не са самостоятелни. Ние не сме спрели да подаваме сигнали. Между другото, днес или утре най-късно, най-накрая ще подадем сигнал за корупция в особено големи размери срещу Ивелин Михайлов и Костадин Костадинов. На база на конкретни публични данъчни конкретни публични разкрития. Другото, което предстои, искаме оставката на министъра на образованието. Защо? Защото в момента цялата ни образователна система е в колапс. Тя много отдавна дълбае дъното. Ние имаме 75 000 деца, които трябваше сега да са на матура и от тях родени преди там 15-18 години, обаче на матура отиват само 50 000 и останалите 25 000 деца, Андро, ги няма. И никой няма никаква идея дали тези деца са в чужбина, дали са отпаднали от системата на образованието, защо са отпаднали. 25 000 деца изчезват и никой не знае къде са. И този човек, вместо да се стегне, да засилим средното образование, ние нямаме средни специалисти, нямаме стругари, нямаме фрезисти, нямаме булдозеристи, нямаме хора, които да движат икономиката. България след 5 години ще катастрофира, повече няма да може да расте брутния вътрешен продукт, няма откъде да дойде. Някой трябва да го изработи. Няма кой. Това е интересно. И той вместо да прави това нещо, пълни главите на хората с онзи скандален проект за религиозното образование, което първо той в момента го има. Аз не знам той човек защо започва да открива топлата вода. Той в момента го има. Мене са димки за отвличане, разсеване на вниманието, обаче... Не е точно така, Андро, защото той тежко злепоставя
Българската православна църква, мюфтийството и другите вероизповедания. Аз виждам как хората се кефят, супер. Тези, които са по-религиозни или по-си падат по тези ценности, аз ги виждам, че те се кефят. И за мен е отвратително, защото осезаемо този министър се гаври с емоциите, чувствата, въжделенията на хората. Той нищо няма да направи. Това са просто димки. Измама. А в същото време реално образованието ни го няма. Ами няма така, образование, ама има ли магистрала? Неделя пътувах до Хасково и обратно и беше пак поредната. И това аз не мога да си го обясня на кой гений отбива отсечка един път 10 км, друг път 30 км в началото на летния сезон по единствената магистрала, която свързва София с Българското Черноморие, и тези велики български умове и тия бачкатори не бачкат. Аз си помня, примерно в Германия, като пътуваш и като отбият магистралата, ти ги виждаш, там ние работят 24/7, няма нощ, няма събота неделя. Докато не се гледат по най-бърз начин да оправят отсечката. Андро. А тия са идиоти, аз това не мога да си го обясня, бе. Андро. Има в YouTube видеа, в което се вижда как в Нидерландия за една нощ демонтират цял мост. Правят някакъв прелез. Сложен проект на товарен път. Те го затварят през нощта, сутринта го пускат готов. И знаеш ли защо? Аз ще ти кажа. Министъра отива, не сегашния, всеки, отива на проверка на Ботевград Видин. Там кипи труд. Булдозерите копаят земни маси, багерите натоварват камиони. В същото време на Хемос няма жива душа. Той тръгва другата седмица да инспектира Хемос. Те си там. Там копаят булдозери, бла-бла. На Ботевград Видин няма жива душа. Защо? Защото ние сме толкова декапитализирани от специалисти от този средното образование, от специализираните училища, строителна механизация. Толкова сме унищожени, толкова са празни, толкова няма хора, че те в момента вървят едни и същи бригади. Само ги сменят там, къде ще отиде министъра или инспекцията. Ние имаме една бригада да работи на трите най-големи обекта в България и само ги командират от едното място на другото. Кадри или в обществени поръчки, които печелят едни и същи фирми, които нямат кадри? Всичко. Той е комплексен проблем. Да дадат на някаква чужда фирма тогава, като нямаме кадри. Когато една фирма търси кадри, тя отива в средното образование и казва: аз искам да направя договор с вас, ще плащам стипендии по 1000 лева на учениците, да ги подготвяте да дойдат при мен. Това е от реалния бизнес, ти го казвам. От реалния живот. Но това са нормални фирми, които знаят, че ако след 3 години искат да имат хора, сега трябва да започнат да плащат стипендии, отделно от държавните стипендии на първокурсниците. 4 години. И го правят. Не, повече са 3 години. Защо ти го казвам? Защото когато печелят мафиотските фирми, тези са крадци. Значи, те не добавят стойност, те отнемат стойност, те ограбват стойност. Те няма да отидат да кажат има 3 училища по строителна механизация в България, в Ямбол, в Плевен и в София. Те няма да отидат и да кажат: на нас ни трябва 300 деца и сме готови да даваме стипендии за 300 деца по 1000 лева на месец. Дългосрочна инвестиция. Няма да го направят, защото наистина ли си представя някой как таки ще отиде в Строша, в Плевен и ще го направи това нещо? Няма, те само смучат, нищо не ги интересува. А какво ще кажеш за това момче Мартин Атанасов, който направи, как беше там, черна писта ли неговия проект, който дигитализира всичките места с катастрофи в България, една карта на България, дето свети в червено. И това момче го направи без поръчки, без обществени поръчки. За една седмица. Да. И после идиотите почнаха да го атакуват. Да.
Значи, върху тази карта, между другото, върху данните за нея беше направена още една, доста по-изчистена от повторени, от несъществени събития и така. Което какво показва? Този втория, той описа процес. Съжаление, не му помня името, видях го в социалните мрежи. Той казва, на мен ми отне от началото до края 24 часа. 24 часа. Това, ако беше обществена поръчка, щеше да бъде за 10 милиона. Защо ти оказвам това нещо? Защото аз съм спирал такива обществени поръчки. Имаше една поръчка при мен за Българска агенция безопасност на храните с 9,9 милиона лева. И аз викам шефа на IT-то на агенцията и му казвам, това, което сте планирали, е пълно простотия. И директно му казвам защо. Бяха го планирали като 5 отделни модула и 5 отделни системи. Докато далеч по-правилно е да бъде една система с 5 интерфейса и примерно ти да виждаш едно, аз да виждам друго. Но всичко да пише в една система, за да може после да не се харчат пари за интеграции. И да може лесно да се вадят доклади, справки, анализи, всичко. Набий го в една база данни да работи добре. И той ми казва, така преценихме. След един час аз накрая вече му вдигнах скандал и му казах, човек, ти наистина ли си мислиш, че всички в тая държава са идиоти и не знаят, че вие сте го направили, за да откраднете парите? И че една система, която струва пряко си или 200 хиляди лева, са е бумнали за 10 милиона лева. И той заема дзяпа като изтребител в цинкова кофа. След един месец го уволнихме, махнахме го, сложихме други хора, които си вършат работа по-съзнателно. Между скандала и уволнението се опитаха да ме подкупят. И за това. Ама тук едни хора са готови да върнат ресто, искаш ли да ги видиш, те са много свестни, те ще направят тая система. И ето сега показваме на екран защо това има значение. И колко са предрешени нещата, ако не действаме много решително. Това съобщение се вижда много ясно. Това е съобщение на мой колега от IT сектора, който ми го праща на 7 април. И на 7 април той ми изпраща 2 обществени поръчки. Едната е търг за защитни стени на Пирогов. И казва, ще бъде доставчик CNSIS. И стените ще бъдат Cisco. За втората обществена поръчка вижда се много ясно, между другото, на екран двете обществени поръчки. Всеки може да влезе лично да си ги види и подчертам, данните ми са от 7 април. Търг за компютърна техника, втората поръчка. Доставчик ще бъде RISC Electronics, оборудването ще е Lenovo. И какво да видим? Първата поръчка е излязла сега на коя дата е? В края на май. И какво казва първата поръчка? CNSIS и Lyrex печелят. Общо те са сравнително малки, общо за почти 200 хиляди лева, но името, което ми дадем, първото CNSIS, се потвърждава. Отваряме втората обществена поръчка, ето е нея на екран. И какво виждаме във втората обществена поръчка? RISC Electronics 146 хиляди, Sirma Group 150 хиляди. И аз си задавам въпроса, защо тази е излязла на 25 април. Едната в края на април, а другата в края на май. Откъде хората от сектора знаят кой ще спечели поръчките? В единия случай 18 дни, а в другия случай почти 2 месеца преди да бъдат обявени резултатите. Откъде? Защо? Много просто. Поръчките са нагласени от самото начало. Както тази поръчка за БАП, която казах, тя е била нагласена от самото начало да я спечели пак един такъв консорциум от фирми близки до ГЕРБ. И
когато гледаме това нещо, ние трябва да си зададем един много важен въпрос, защото нали, ти казваш, добре, каква е връзката между картата на катастрофите и обществените поръчки? Защо показах това нещо? Защото ние нямаме карта на катастрофите 35 години, понеже някой в КАТ е трябвало да му хрумне, че през такава карта на катастрофите може да открадне 10 милиона лева. Mm-hmm. Да пусне обществена поръчка, някой кълъв от те пиратските фирми, които нон-стоп се търкалят в сектора, да я напише за 5000 лева пряко сили, останалите 10 милиона да ги откраднат и, как се вика, пито платено. Ще напомня още нещо. Черепа разкри, че в началото, когато са му предлагали Пеевски, са му го предлагали с думите: тук има едно момче, може да прави някакви IT неща, вземи му, дай да работи нещо. И той се е срещнал с него и казва: махай, то не става за нищо. Това е още преди НДСВ. По времето на Костов, когато и самия Черепа не беше особено популярен. Искам да вметна още нещо. Онзи ден Томислав Дончев прави някакво посещение, той нали сега е министър на иновациите, и казва: до 2 години в България ще се произвеждат дронове, ние ще дадем 100 милиона лева за развитие на тази част от военно-промишления комплекс. И аз си задавам няколко въпроса. Първият: Томиславе, в България дронове се правят отдавна. Обаче вие, ГЕРБ, заедно с Пеевски и ДПС, така унищожихте индустрията, че те не могат да отлепят. Те си бачкат хората, мъчат се като грешни дяволи. Обаче са роби на една заробена държава и не могат да отлепят. Защото в отбранителния комплекс, в тази индустрия, винаги трябва да минеш през печелването на някаква прозрачна, нормално голяма обществена поръчка, собствената си държава, за да събереш самочувствие да излезеш навън на големите изложения. Той има такива изложения. Дефенс, отбранителна индустрия. Нашите не могат да съберат самочувствие. Една фирма в Габрово, които точно измекярите около Томислав Дончев дори в момента се опитват да ги смачкат, те правят едни от най-добрите бронежилетки в света. Свръхлеки, свръхдобри. Те не могат да произвеждат, именно защото цялата индустрия е смачкана. И в този момент ти излиза Томислав Дончев и каза: ние ще дадем 100 милиона лева. Добре, Андро, дай да питаме този въпрос. На фона на те обществени поръчки, които тук що показахме пред хората. От 7 април колегите в сектора знаят кой ще спечели. 1 месец, респективно 2 месеца по-рано. На фона на това, че цялата отбранителна индустрия е завладяна от едни и същи хора, как ние можем да вярваме, че тези пари няма да бъдат източени, откраднати по същия начин, а ще бъдат наистина насочени? Аз не го вярвам. И следващия много важен въпрос. Украйна преди 3 години, в началото на войната, правеше по 1000 дрона на година. В момента прави по 3000 дрона на ден. На ден. Капацитет. Нямаш ли усещането, че ние изтървахме влака, що се касае за дронове? Ма ние трябва да правим по 2 милиона дрона на година, двоен капацитет на Украйна, че да можем ние да постигнем конкурентно предимство. А в момента ние правим какво? 2000. Пак заради същите тези хора унищожили българската индустрия. Няма как да стане, Андро. В същото време погледни как украинците атакуваха 4 самолетни бази и 2 морски бази.
и обърни внимание, руснаците не могат да реагират. Няма защитна. А такава защита в момента има много малко фирми в света. Те може би... Буквално са две. То е било, те казват, че няма защита, защото те не са очаквали, че по такъв хитър начин това няма никакво значение. Литнат, това няма никакво значение. От камиони и така нататък. Защита на ядрени способности се осигурява 60 секунди в минутата. 60 минути в часа, 24 часа в денонощието. Няма, ние не очакваме. Чакай бе, ма ти си длъжен да не очакваш. Великата империя не очаква. Не, това няма никакво значение. Нали, тук вече идеологическа велика империя, така нататък. В момента голямата война е войната не на тронове, е войната на дронове. И няма фирми в света, които осигуряват адекватна защита. А има една американска фирма, която прави микровълнови контратаки и директно изпържва дроновете. В България има компания, която го прави същото, казва се Броня AI. И обаче сигурно тук вече въпрос е защо Броня AI да печели обществени поръчки, когато може някой някой свой. То това е цялата игра. Някой да ще върне. Има и ще компания, даде ресто. Да, има и компания, която се казва RoadSense, която точно се занимава с повреди по пътища инфраструктурата. И анализ на пътна инфраструктура. Да, и то в реално време. Да. С сателитни снимки, те са агрегатор на информация, сателитни снимки от пътни камери, от камери на коли. Нека да ти дам отговор. Нали? Аз съм създал много бизнеси. И съм помагал на много бизнеси да отлепят от дъното. И между другото, една най-малка част от тях в момента са водещи в сектора си. И винаги, говорим до 21 година, когато напуснах изцяло бизнес попрището, за да се боря за родината си, за България. До тогава аз им казвах, никога не дейте да вземате европейско финансиране. Защото това е начинът, по който те ще ви вкарат в корупционните схеми, това е начинът да ви сложат четала на врата и да дойде след това един човек и да ти каже, вие без нас нямаше да станете нищо, почвай сега да връщаш. Ти като говориш за европейско финансиране, говориш за програми през точно така, субсидии, инвестиционни програми. Не за капитал, venture capital в компании частни, които инвестират. Включително и там вече влязоха такива. Ето фонда на фондовете, ГЕРБ го смениха цялото управление. В момента са техни. Смея да твърдя, че те, не го помня, но аз съм сигурен, че те ще са там, за да източат фонда на фондовете. Кой сложиха? Виж, за повечето хора фонда на фондовете не говори нищо. Аз искам да кажа нещо важно, че хората, които представляват реалния капитал на България, избягват европейското финансиране, за да не бъдат заробени от ГЕРБ и ДПС-то на Пеевски. Това е трагичната истина. Александър Ненков е бившият народен представител от ГЕРБ, ще е шеф. Как се вика, честито да му е. Аз си задавам въпроса, той какво е направил преди да стане шеф на нещо, което следващите месеци трябва да разпредели няколко стотин милиона лева. 100 милиона евро. Не, предстоят още няколко стотин милиона лева. Трябва да бъдат разпределени. Много искам да знам как ще ги разпределят. И смея да твърдят, че бъде корупционно. 150 милиона евро е за годината. 300 милиона лева. Това казах и аз. Няколко стотин милиона лева. Браво. Ето това е гнилото, Андро. Една от тези фирми работеше с Полша. Полша, Андро, е гиганта на източноевропейска и централноевропейската икономика. Полша сама има по-голям брутен вътрешен продукт от почти всички източноевропейски държави взети заедно. Точно така. Да. И защо го казвам това нещо? Защото правим връзка на колегите в България, на които помагам с колеги в Полша. Почват да работят заедно. Онези за 2 години получават 1 милион евро за развитие на търговска марка
След което получават още няколко милиона евро и си направиха собствен завод за производство на въпросните продукти, които преди това внасяха от България. Обаче си получиха еврофинансирането, направиха си завода и спряха да внасят тези продукти от България. А българския завод, на който помагах да се развие, нищо. Нула. Да. Нула. Нито за енергийна ефективност, нито за внедряване на иновации, а пичовете супер иновативни. Правят нещо ново буквално всеки ден в сектора си. И всички компании, с които съм работил, една и съща картина. Супер иновативни, не получават една стотинка в България и се ориентират към износ. Ето това е. Когато говорим за картата на катастрофите, не искам да продължаваме повече тази тема, мисля, че стана ясно. Но когато говорим за това момче, което направи карта на катастрофите без да вземе една стотинка, аз искам да покажа големия колапс на българската икономика. Връзката между това момче, картата на катастрофите и големия колапс. И дупката продължава да се копае и не знам третата тема, дали имаме време да зачерпнем протестите срещу еврото и влизането в еврозоната от 2026. Там вече нещата, той за утре ли е този големия протест, на който Костадинов крещеше на един микрофон, че тази вечер не го интересува дали ще работите или няма да работите, дали взимайте се отпуски и всички на площада. Сега... Той обаче направи протест. Сега не е стотици хиляди, но многохиляден протест в центъра на София, за което показва, че наистина има заряд. Поне не е като предишните. С 340 човека. Аз помня протестите му в 47-то и 48-то Народно събрание. Събираха 20 души на коня, размахваха знамена 20 минути и си тръгнаха. Сега тук трябва да отбележим няколко важни неща. Първото е, че за пръв път в историята на прехода някой успява да направи такъв протест, някой, който е извън така наречената демократична общност. И без значение какъв е Костадинов, крив или прав, корумпиран или не корумпиран, финансиран от ГЕРБ, за което ние имаме данни или не. Няма никакво значение. Той успя да направи протест, който е мащабен. С други думи, така наречената демократична общност загуби монопола върху жълтите павета. И ако някой си мисли, че България ще продължава да се развива по същия начин, както до сега, с игнориране на този консервативен или проруски, или пробългарски вод. Между другото, там имаше всякакви хора. Включително такива, които не са русофили, но са против еврото. Или такива, които са русофили и са за лева. Много е шарена тази група. Аз между другото виждам дори в социалните мрежи хора, които от десетилетия са демократи, се заявяват против еврото и казват: сори, печове, не ме обвинявайте, че съм копейка, аз гласувам в дясно от 30 години насам. Тоест този вод не може да бъде обръщан по онзи геополитически начин и този протест, както се опитват да направят досега. Например, колегите от ППДБ се опитват да представят това нещо като геополитическо разделение. Русофили срещу русофоби. Европейската сфера на влияние срещу руската сфера на влияние. Този път обаче не е така. Техните собствени поддръжници са разделени по тази тема. И за това е много важно да продължаваме да говорим истината. Истината е, че решение за еврото вече има взето. Обаче не ние влизаме в еврозоната, Андро. Еврото влиза в България. Да, това е реалността. Както с Шенген, както еврото влиза в България. И еврото трябва да бъде вкарано в България от Пеевски.
Защото то се вкарва от властимащите. БНБ, където подуправителен е на Пеевски, знаеш го, той беше депутат от парламентарната им група. Министерството на икономиката се контролира от Пеевски, МВР се контролира от Пеевски, КЗК се контролира от Пеевски, КЗП за Комисия за защита на потребителите се контролира от Пеевски, Министерството на финансите се контролира от Пеевски и ние трябва да вкараме еврото в една силно инфлационна и тежко компрометирана среда. И аз гледам на този протест като на това, за което предупреждавам от много време. Еврото ще бъде използвано от антибългарските сили, за да увеличи омразата към Европа в България. Антибългарските сили като ДПС на Пеевски и ГЕРБ. Защото ГЕРБ никога не са били истински проевропейци. Никога. Всеки го знае това нещо. Да се твърди, че ГЕРБ е евроатлантическа партия е най-голямата лъжа, която успя да създаде Борисов за 15-те си години като партиен лидер. И те на следващите избори ще започнат да се окичват с тази омраза, допълнително натрупана от хората, и ние гледаме към една катастрофа за България. И какво искам да кажа? Искам да кажа, че общественият натиск, нашия и на всички хора, трябва да бъде към властта, ако ще има евро, да бъде гарант, че няма да има инфлация и че няма да има измами, спекула и спекулации. И ако има, всички виновни са длъжни да подадат оставка. И аз за това искам много ясно да посоча. Цялото това нещо зависи от Пеевски. Искам да е ясно, че ако има провал на влизането на еврото в България, виновни са Пеевски и Борисов. Много ясно трябва да бъде казано и повтаряно, потретвано 100 000 пъти. Ако контролираш държавата, ако се биеш в гърдите, че държавата е твоя, ти носиш отговорност. И ти носиш отговорност в България да няма инфлация от този момент до края на 26-та година. Ама има тогава другия въпрос. Ако се справят с този процес, ние ще им кажем ли ево? Браво. Какво ти каза Пеевски на сън? Не, сериозно, повтори го. Какво ти каза Пеевски на сън? Ти лут ли си? Ти лут ли си, Андро? Какво е направил Пеевски като хората? Значи, добре, ама не, защото това е хубаво, нали? Когато сме критични с... Не сме критични. Ние казваме истина. Точно. И това е истината. Защото много често хората си казват, той е един човек Пеевски, Бойко, ако не е Пеевски, ще е някой друг, ако не е Бойко, ще е друг. И тук не е... Добре, нека тогава хората да си кажат, като не е Пеевски, да е Христанов. Да. Ето, напишете ми името и ще видите какво ще излезе. Война с мафията, война с Борисов, война с Пеевски, безупречна репутация, безупречно минало, никакви курвински скандали, семейство с 3 деца, здраво семейство, хубаво. Айде! Ама нямаш обръчи от фирми покрай тебе. Да, нямам обръчи. Не храниш хората. Не го правиш за хората, които са в обръчите от фирми. Андро, те са хиляди. Нека да кажа нещо преди да завършим за днес. 22 година трябваше да направи стратегическия план. Това, което е наследник на така наречената обща селскостопанска политика ОСП. Преработих стратегическия план и ясно казах: фокус върху български плодове, зеленчуци, месо и мляко. И съм се борил за това нещо като куче. 24-та година, миналата година, е първата година в историята на прехода, в която се увеличава производството на всички български плодове и зеленчуци. И ако някои са с 2-3%, други са с 50, 60, 70, 100%.
увеличение. Както на площите, така и на общите добиви. Това беше резултат 24-та. Тази година се надявам да ни я разрушат, защото се опитват да разрушат това, което постигнахме, но 24-та година си е резултат от 22-та, защото земеделието има лак. Нищо не става днес за утре. Нали, то са земеделски години. Защо казвам това нещо? Възможно е, искам да кажа, че е възможно да свършиш нещо и то да донесе полза на цяла България. Защото когато произвеждаме много повече плодове и зеленчуци, за кой е полезно това нещо? За мен ли? Да, и за мен. И за децата ми. И за твоите деца. И за родители. За цяла България е полезно. Аз това искам България да бъде абсолютния колос за производство на плодове и зеленчуци в Европа и да има най-голямата икономика в Европа от бившите източноевропейски държави. Говорим за мащаба на територията и на населението. Защото, Андро, и с това завършваме, България в този момент трябваше да има не 100 милиарда евро брутен вътрешен продукт, а 500 милиарда евро. И когато някой каже, ние сме станали по-богати, виж, началото на Европейския съюз сме имали 20 милиарда, сега с 100 милиарда, колко е готино. Аз гледам колко можехме да имаме, ако бяхме жители, граждани на държава без корупция. И това казвам, цената на корупцията е, 5 пъти сме че ние сме 5 пъти по-малки, отколкото можехме да бъдем 5 пъти по-бедни, Андро. Завършвай ти. Драги приятели, гледайте Държавата с Иван Христанов, споделяйте клипа, харесвайте го, коментирайте, задавайте въпроси, ангажирайте се политически и бъдете истински и откровени. Тук се говорят истините, спориме с Иван, така че и вие може да си кажете каквото ви е на сърце. До следващия път. Държавата с Иван Христанов.